Здравейте! Политическата кампания за избори на нови членове на Народно събрание вече започна. И съответно има безкрайно много кандидати с безкрайно различни профили. Това са икономисти, юристи, лекари, общественици, спортисти, всякакви хора. Хора с професии, хора с активна обществена позиция. Това са и хора, които реално търсят нашата подкрепа като гласоподаватели. Имат управленски опит, имат всичко необходимо на външен вид, въобще да бъдат перфектните политици. Но, ако имате досег до тях, ако имате желание да зададете дори само един въпрос, то той нека бъде: коя книга на политическа тематика, или по-скоро дори политическа теория, прочетохте последно? Нека това да бъде въпрос. Защо? Ето, например, това е моята книга, която последно прочетох. Тя е на професор Николай Найденов от Софийския университет, който съм завършил. Многократно е препрочитана, защото политическата теория е също толкова важно, колкото политическият опит. Има хора от листите, които буквално не биха направили разлика между отделни политически институции. Говоря на теория. Не биха направили някаква разлика между конкретни политики. Те разбират само от своята тясна специфика. Това не е лошо. Това е необходимостта на обществения живот, необходимостта на политическия живот. Защото не всички могат да бъдат политолози, не всички могат да бъдат тясно засегнати от политическото. Но, тук има още веднъж но. Те трябва да имат обща представа за това какво е политиката. Трябва да са прочели поне няколко книги на тази тема и да бъдат не само тесни специалисти, но и наясно със себе си политици. Надявам се да попитате точно този въпрос. Коя книга последно прочетохте на политическа тематика, която да е свързана с политическата теория? В случай, че ви се отговори, прекрасно. Това не е заядлив въпрос, това е въпрос, който уточнява какво точно представлява политическия кандидат. Дали е достатъчно запознат или пренебрегва политическото само по себе си и разчита само на опит, специфика, квалификация, които, пак казвам, не са достатъчно маловажни, но не са изчерпателни за нуждите на един истински подготвен политик. Надявам се да съм бил полезен в тази кампания. Това е нещо, което трябва много често да се задава и бих се радвал, ако мога да го видя чрез практиката на хората, които ме гледат. Приятен ден!